Приеха напълно нов закон за концесиите. Според народния представител Свилен Иванов, това е трябвало да се случи заради опасността от санкция от Европейската комисия. Много важен закон. Този закон отменя закона за поличчатство партньорство и до сега действащия закон за концесиите, като се обобщава в един чисто нов закон. Само искам да кажа, че се добавят и нов вид концесии за строителство. До сега можеше да се ползва за ползване и за услуги, но по този начин се лишаваше инвеститора да изгражда собствени съоръжения, чрез които нали, да печелят общините и държавата. Един от най-спорните моменти в закона са били сроковете на концесията. Тъй като бяхме обвинявани за вечни концесии, които на практика се оказа невярно, но така или иначе, примерно за общинските концесии, до 20 години има право да отдава концидента всъщност кмета. До 35 с решение на Общинския съвет от 2 трети и на 35 всички концесии, включително и държавните, минават през Народното събрание. Така че няма опасност за безконтролно отдаване на концесии. Все пак, колкото по-долъг е срока, то е възоснова на КСС, което пък дава големната на инвестиция, така че няма нужда да се страхуваме от по дълги концесии. Новия вид концесия за строителство дава възможност за изграждане на инфраструктура без държавата или общината да влага средства. Това означава, че концесията може да се подпише така, инвеститора да изгради обект, примерно на, на държавна или общинска земя, да започне да го експлоатира и от това а, държавата, държавата и общините да печелят а, приходи без да правят никакви каптоложения или инвестиции. А, като по този начин, а, какъвто беше и замисъл на закон за публично частното партньорство, но така иначе се оказа, че не сработи във вида, в който беше. А, това е много, много голям напредък значи говори са дори за изграждане на магистрали. Според третия закон, министър или кмет на община, който наруши принцип за възлагането на концесия, включително когато не е осигурил публикуване на обявлението за откриване на процедурата, ще се наказва с глоба 2% от стоеността на концесията, но не повече от 50 000 лева.